лято се нося моряцки викове. Вече край брега на морето се нося пиратски викове. Елена, Елена, дете на дивата пустиня, амор, Елена, само те повичам. Елена, значи вече първолайци сме и в Ютуба качени. Амор, Елена. Викам вече първолайци в Ютуба сме качени. Ще ви кача профила на Ютуба. На кое? На Ютуб профил. Парманият може да го качи, парманият Трябва да ги дам на Теодора Кирякова. Да ги кача. Иначе Ютуб е как да го найдеш. Като качиш Ютуб е... Трябва профила да търсиш. Да го е трудно, пак парманият като влез. Днеска е шкурда или коя си. Да. Ами ако Теодора Кирякова се гласи да ги такова, ще ги дам, няма проблем. Вчера така и така, или който организатор. Само се повичам. Олейла, Олейла, дете на дивата пустиня, амор, Елейла, само те повичам. Бавно преминават керваните. Защо в Ютуба, ако имам някакви координати, мога да си ги такова да си пусна. В скайпа аз имам два скайпа. Ташев 671 и Ташев 67. Една в службата, една вкъщи. 671 е вкъщи, 67 Не, ще ти напиша сега моя скайп и да го намериш. Хубаво ли? А моя по-лесен, защото е на името. Ташев 671. Само те повичам. Ами Елена беше в Ориентал. Елена беше много неделя. Аз помислих,